Здравейте! В този урок ще покажем как да се инсталираме компилатора DevC++. В предните уроци споменахме, че съществуват доста програмни среди, които позволяват създаването на приложения, работещи в среда на Windows за програмните език C++ написани. Това са C-Builder, Microsoft Visual C, MPLAB, който е предназначен за компилиране на програми за микроконтролерите на Microchip, Qt Creator и съответно нашата среда DevC++. За да можем да я инсталираме, първо трябва да се снабдим с инсталационния пакет. За целта стартираме един браузър. И се записваме за търсене DevC++. Така. Както виждате, появяват се доста линкове към откъдето могат да бъдат свалени. Примерно в тази част на този линк, който го избрахме, е основният сайт на проекта, откъдето можем да се свалим както самият пакет, програмен пакет, така и допълнителна документация, допълнителни библиотеки за работа с DevC++. Свалянето на пакета е задача, която всеки един от вас е изпълнявал многократно. Затова ще покажем цялостната инсталация в последствие. По принцип, DevC++ е изпълнен в два варианта, в 32 битова версия и в 64 битова версия. В случая ще инсталирам 64 битова версия поради обстоятелството, че Windows, с който работя, е точно такъв. Ето и инсталационния пакет, който предварително съм свалил. Така. В тази част се избират езикът, на който ще се извършва инсталацията, а не работният език на средата. Характерно за DevC++, че средата е многоезична, т.е. може да бъде на английски, на български или на някакъв друг съответно език. Ще направим инсталация по подразбиране, за което давате само Next и Install. Това е най-бързата инсталация. По принцип се прави пълна инсталация в този процес на всички компоненти от съответната среда. Особеното в някакви по-големи особености в инсталирането няма, като изключим в последствие, след малко ще го покажем това нещо, задаването точно на езика на средата. Стартираме приложението и ето това е точно варианта, откъдето можем да се изберем какъв език ще ни е работната среда. Така. След приключване на операцията
по инициализиране програмата ни вече е готова за работа и създаване на приложения. За да видим дали всичко е нормално, ще създадем едно просто приложение, което ще ни създаде една малка конзолна програмка от примерите. Избираме си конзола, Hello World, стандартното приложение. Записваме урокът в нашата среда. Ето самото приложение вече е готово. Всяка една си програма, както знаете, има една главна програма main, текста, който се извежда, и библиотеката, в която се съхранява операторът CO, предназначен за извеждане на информация. Компилацията и изпълнението се изпълняват ето тези бутони. Директно ще го компилираме. Задаваме си името на файла. И съответно резултатът от изпълнението на програмата.